Здравейте! Ето тук качвам един голям диван по стълбите, където доставчици, леко лампичката, където доставчиците са го доставили пред входа и са казали, че не може да мине през стълбището. Но ние сме професионалисти, имаме методи, по които работим и се случват нещата. Единият начин е, както виждате, тук с една електрическа количка го качваме. Другия начин, ако позволява прозореца, може през прозореца, тъй като имаме мебел асансьор. Третия начин, който е най-гаден, е на въже. Той е малко по-специфичен. Практикуваме го от време на време, но когато можем, си го спестяваме. В случая си го спестяваме. Качваме с електрическа количка, както казах малко по-рано. Лампичките е голям проблем. Закачат на едно-две места, но на дивана се качи без проблеми, нямаше щета. Голям диван, 2,40 дължина. Теглото му е 100 кг. Ако и на вас ви предстои да ви доставят диван, да си купувате диван и от мебелната къща ви каже, че не може да бъде качен, може да разчитате на нас. По един или друг начин ще го качим. Или ако ви трябва преместване, професионалисти сме в преместване на дома и офиса. Доставки на мебели, качване на бяла техника и всичко свързано с качване.